Твоя мъж, когато може, винаги ли те придружава? Не, когато може. Когато може и когато не може. Когато не може, го придружавам аз. Когато може, той придружава мен. Така и с мнението, защото не съм човек подчехал. Всичките неща, които се изписват по ваш адрес, събрани, разделени, ти не отговаряш конкретно. Не даваш поводи да разсъждават хората. Много ме е страх в дълъг период от време да давам заявка. Заради това просто се застраховам. Не давам в така дългосрочен план планове. Нека да следят обстановката. Тя се променя ежедневно, ежеминутно, ежесекундно даже. Нашето семейство си е стандартно. С двама малко по-нестандартни в него и затова е такава веселба.